Лесно е да казваме и да правим неща, които вредят на живота ни. И наистина е трудно да казваме неща и да правим неща, които носят щастие и мир в съзнанието ни. Затова се казва, че ако правиш това, което е лесно за теб днес, животът ти ще бъде тежък утре. И ако правиш това, което ти е трудно и тежко днес, животът ти ще бъде лесен утре. Лесно е да лежиш на дивана и да не правиш нищо. Лесно е да гледаш Netflix по цял ден. Лесно е да мрънкаш и да не носиш отговорност, но това няма да доведе до нищо лесно в живота ти. От друга страна, трудно е да побеждаваш себе си, страховете си, мързела си. Трудно е да изградиш навици, които да ти служат, но направиш ли го днес, това ще улесни живота ти утре. Запомнете, лесното днес не плаща добра цена в живота ни утре. Ако това видео ви е харесало, може да ме последвате. Ако искате да станете част от моя информационен бизнес канал, напишете коментар "Искам" и ще се свържа с вас, като ви пратя линк да се самодобавите в него. Благодаря ви!